Централната избирателна комисия започна да приема документи за регистрация на партии и коалиции за участие в предсрочните парламентарни избори, насрочени за 26 март 2017 година. Приемането на документите ще се извършва всеки ден от 9 до 17 часа в сградата на Народното събрание. Крайният срок за подаване на заявление за регистрация на партии и коалиции е до 17 часа на 8 февруари. Първи се регистрираха от ГЕРБ и този път те спазиха партийната традиция да се начало при регистрацията в ЦИК. А след като направиха регистрацията, от ГЕРБ остро разкритикуваха Централната избирателна комисия, че не е реагирала своевременно, за да е възможно нормално машинно гласуване във всички секции. Въпросът за машинното гласуване вече е решен от Върховния административен съд. Очакваме днес на среща между ЦИК и Министерския съвет да се доуточнят подробности. Доколкото знам, министъра на финансите вече е реагирал, като е предложил завишаване на средствата по план сметката за произвеждане на предсрочните парламентарни избори. От гледна точка на законодателството, мисля, че ЦИК имаше достатъчно време да реагира и то неговия председател да потърси не само парламента, но може би и председателя на българския парламент в рамките на 43-та легислатура, ако смяташе, че е необходимо да променим текстовете на изборния кодекс по отношение на организирането на самия изборен процес. От 13 ноември, когато стана ясно, че ще има предсрочни парламентарни избори, беше очевидно, че трябва да се организира провеждането на предсрочните избори и се надявам, че не онзи ден, когато ЦИК е взела решение за машинното гласуване, е прочела изборния кодекс, а много преди това. Тоест, това забавяне и целият коментар, че в момента няма решение, което да е адекватно на ситуацията. От страна на председателя на Централната избирателна комисия, смятам, че е абсолютно неадекватно. Имаше достатъчно време в рамките на тези няколко месеца, можеше да се организират и обществените поръчки за доставката на машините, така както е записано в закона. Напомням, че имахме подобни казуси. През 2014 година, когато беше необходимо в рамките на седмица да бъдат отпечатани бюлетините при евентуален балотаж на местните избори, тогава ЦИК реагира адекватно, поиска среща с всички парламентарни групи в парламента, с съдействието и на Министерство на финансите, и на БНБ, въпросът беше решен. Ние няма да изневерим на нашия основен принцип да водим позитивна кампания, да не се подаваме на популистските настроения, които, за съжаление, вече са много така навлезнали в българското обществено пространство, и ГЕРБ отново ще заложи на тези свои принципи.